проведахме едно задълбочено и доста сериозно заседание с колегите, с нашия почетен председател, с доктор Ахмед Доган. Обсъди се политическата ситуация в страната. Естествено, обсъди се и ситуацията, политическата ситуация вътре в и в нашата политическа сила в Движение за права и свободи и в парламентарната ни група. И видно е, че ситуацията има своите измерения с оглед на натрупаното напрежение. Това, което обсъдихме, е, че ДПС не функционира в момента в нормалния си вид и съдържание. Необходимо е да се върне към нормалността по отношение на функционирането, което имаме предвид автентичното истинското ДПС с функциониране на колективните органи, диалог, нали, така, визия, обсъждане, взимане на решения, които проистичат от колективните органи съобразно нормите в нашия устав. И решението на всички колеги, което представим, е, че връщане назад няма, за напред, нали, трябва да се възстанови тази нормалност и очаквайте в най-скоро време така позиция от нашия почетен председател, от доктор Ахмед Доган. По решение какво ще предприемете, за да се върне нормалността, както казвате? Да функционират всичките колективни органи, вече казах. Това не е клише, защото вече нееднократно съм посочил, че те не функционират от доста време. Доста време, от миналата година, близо една година вече, не функционират, няма обсъждане, няма взимане на решения. По този начин не може да се продължава и няма да се продължи. Това е, ние вярваме в потенциала на капацитета на съдържателното в ДПС на всички структури и в това отношение очакваме така позитивни стъпки, решения от тях, от хората, които са ни подкрепили и в страната, и в Турция, и в Европа, навсякъде. И освен това трябва да подходим отговорно и с оглед на това, което е ДПС и за нашата страна, за Република България. С оглед на политическата ситуация осъзнаваме нашите отговорности и трябва да има стабилност в страната, да се положат всички възможни усилия за съставяне на правителство в оставащото време. Ако не се умеем, естествено, че ще се иди на избори, но това не е най-доброто решение, защото пропущаме много сериозно време. Отново обсъдихме нашата отговорност и така ролята, която трябва да има Движение за права и свободи, така каквато имало още от началото на демократичните промени. Предвид това, че тук сте само едната част от участващите в конфликта в партията, означава ли това, че самото движение ще се разцепи? Това са хората, които са взели решение и днеска всички така с задоволство и гордост посочиха, че това, което така препоръча, предложи съобразно правомощията, които има почетен председател доктор Ахмед Доган в устава. Всички ние се съобразихме с това и това беше правилното. Правилното, аз казах, наистина една добра кандидатура в лицето на господин Росен Желязков. Тук е редно да кажем, че имаше и добри кандидатури за министри, които са професионалисти. Трябва да има хора, които са компетентни в управлението на страната. Виждаме какво става с плана за възстановяване и устойчивост. Виждаме какво става с европейските програми. Виждаме, че е много сложна геополитическата ситуация. Всичко това иска адекватни решения и подходи. Трябва ли да коментираме редица решения, които се взимат? Хората очакват и с право всички ние, заедно с хората. Това беше мотото на нашата кампания. Има какво да направим. Страната ни има потенциал, който трябва да бъде разгънат и развит в интерес и в името на всички ни. Благодаря ви. Хубав ден ви желая на всички ви. Благодаря.